моята земя. В небето опира пирин. И мурите в буря и линденски приказки пеят. Над Охрид лазура е толкова просторен и син, а още надоле е светлия бряг на Егея. Спомням си само. И ето нахлува кръвта в сърцето, което топи се от някаква нежност. Моя страна. Моя прекрасна страна. Поена с кръв и разлюляна в метежи. Никола Вапцаров е роден в Банско през 1909 година. Баща му, Йонко Вапцаров, е авторитетна и влиятелна личност с твърд характер и патриотичен дух, свързан активно с македонското революционно движение. Майката, Елена Везиова, е будна, чувствителна и вярваща жена, протестантка, завършила Американския колеж в Самоков и учителствала няколко години. Малкият Никола посещава неделно евангелистко училище и расте в патриархално семейство с строг морал и здрави религиозни традиции. Така постепенно се оформя хуманистичният му мироглед, в който все повече доминират любовта към ближния, вярата в човека, надеждата за бъдещето. Детството му съхранява спомените за посещенията на Яворов, както и за пребиваването в дома им на немския кайзер Вилхем, придружен от княз Фердинанд. Бъдещия поет учи първоначално в Банско, а гимназия завършва в Разлог. Буден и любознателен, Никола чете, обича да рецитира, свири на китара и мандолина. Домът на Вапцарови често е посещаван от писатели, художници, учени, влиятелни обществени личности. В периода 1926-1932 година Вапцаров учи във Варненското военноморско училище. Непосредствено преди дипломирането си постъпва като стажант-механик на кораба Бургас, с който е свързано плаването на юг – Цариград, Александрия, Портсайд, Хайфа, Кипър. От тук е изначалният човешки купнеш по далечното, екзотичното, примамливото, звучащ писмо. Житейските изпитания започват след завършването на училището. Вапцаров работи последователно като сътрудник на вестник Зора, като машинен техник във фабриката за хартия в Кочериново, в мелницата на братя Бугарчеви, като огняр на локомотив, в Софийския карисаж, като синдикален деец. Тези трудни времена, това трудно настояще, звучи и в лириката на поета. Животът е представен като убийствено ежедневие и мъчителна борба за хляба. През 1940 година излиза единствената книга на поета, поетическия сборник «Моторни песни», останал почти незабелязан от литературната критика тогава, но радващ се на все по-голяма популярност в последните години и десетилетия. В периода 1939-1942 година Вапцаров се включва в нелегалната антифашистска дейност, привлечен за сътрудник на Цвятко Радойнов и активно участва в подривната дейност на комунистическата партия. През пролета на 1942 година е разпитван и осъден на смърт.